Ta iska da sedna do teb, može bi je prosto kasmet. Odavna neštata sa očevini za teb, pobrkvaš ti te znaci, daj na men. Do njakare poznavam nejnija tom, komplexite i sa temata bo. Аз говоря свободно за моите, да вдигам гард, хич не ме. Ако решиш да ме манипулираш, можеш да правиш каквото си искаш. Няма да се съпротивлявам, се да, а се предавам. Ако решиш да ме манипулираш, можеш да правиш каквото си искаш. Няма да се съпротивлявам, все тая се предавам. Биполярна малко ти е, както и да е, аз знам най-добре. Колко време си толкова зле, дано не е така всеки ден. Защо по дяволите си ми бясна, искаш ли да си ми фен? И понякога си ми странна, смисъл кво намираш мен? Ако решиш да ме манипулираш, можеш да правиш каквото си искаш. Няма да се съпротивлявам, все да, а се предавам. Ако решиш да ме манипулираш, можеш да правиш каквото си искаш. Няма да се съпротивлявам, все тая се предавам.